Ако си баба, спри за момент. Всяка баба може да каже тази молитва за своите внуци. Кажи я с вяра и Господ ще чуе. Господи Исусе Христе, Сине Божий, благослови моите внуци. Повелявам ги в Твоите ръце. Пази ги на всяка стъпка. Пази ги от всяко зло, видимо и невидимо, от фалшиви приятели и опасни пътища. Прости им слабостите и греховете. Изцели духовните им рани. Дай им мъдрум чисто. Сърце и светлина в очите им. Направи ги смели и безстрашни, за да не губят кураж в тъмните часове. Ако паднат под тях, ако плачат за утеха, ако се изгубят, върни ги у дома. Изпрати ангели-пазители да ги обграждат в къщата, на пътя и в съня им. Аз не мога винаги да бъда там, но Ти можеш. Ти си техният щит, тяхната сила и тяхната надежда. Благослови съдбата им, отвърни всяко зло и изпълни живота им с мир и любов. Напиши амин и сподели тази молитва, ако вярваш, че Господ пази децата ти и Божията защита ще слезе върху сеното, което обичаш.